Здравейте, пичове! Това е епизод 7 на моето сериалне. И днес съм в Недъра. И след преди колко купчета намерих това. Това е Stronghold. Обаче вкопам в земята. Мисля. Съм го гледал от сега. Ама вкопам в земята. И си пробвах да руша портала. Направя много бът, нищо не стана. Недъра не се промени. В смисъл не ме спана на друго место. И затова реших да търсих на някоя на почти 400 блока. И ето ще намерих Stronghold. Виждате тук стаички. Тук има още. Окей. Тук сега. Тук минаваме. Тук разкривам. Няма какво в мене. Тук има лава. Да, тук няма нищо. Пак имам стрела в и това как мисля да го разгледаме. Окей, тук майче няма да намеря нищо. Ще трябва да хода към най-кеш. Фак. Шет. Как трябва ще взема вода? Трябва ще взема вода. Трябваше. Гешо, къде си? Хей, Гешо. Намира, бе. Фак, сапа и газ. Не. Еко. Пуп. Fuck you. Bitch. Fuck, bе. Пико. Не пусна поръчка. Ма. Снимите. Тук. Тайната славата. Но намерям Netherworld. Но намерям, защото това ще имам хубава чест. Супер. Така. Още им чест. Диамант. И айрон броня и голд. Хубаво. Още един чест. Седло. Ето това ми трябваше. Тя мечове ми трябват. Доста често е. Къдник. Ето това ще го сега. Къдник не ми трябва. Тук ще да скоча. Защо така правят на фенсовете? Фак. Това е гъби, не ми трябва гъби. Си правя супичка гъби. Скелет. И меча. Също си сложа point преди да изясна. Сложа point къде съм го намерил този Stronghold. Не мога да си хода. Още точно. И сега аз не обичам ми е тъмно. Аз си правя повече точно и такива глупости. Гъби. Но тук няма нищо. Просто мен тъчите ужасно ме болят. Се опитвам да гледам какво има пред мене. Мисля, нещата ми до край. Yes! Браво! Ева! Намерихме. Това ми трябваше. Горе малко така. Чумга. Фак.
Добре, аз няма да се показвам отвънка. Просто не е желателно да се показва. О, още! Сега, по-добре. Така. Има 41. Няма нищо да е. Има някаква странична стая. Не. Ти ми си сложи поинт. Само да излезем. Не как си. Малка. Сериозно ли? Чакай, сега мисля, че тук беше... Така се въртех. Мисля, че да, тук бих скерата. Ще ги взема стрелите. Кока, ще ги взема. Какво беше това? Що имам гъла? Какъв е това, това трябва да го бия. Тук малко се окръждаме. Тук, да. Да, намерихме го. И аз скочих ей оттам. Сега, да дойме бут един газ, това ще е просто гаст. Фак! Ще учуха как стреля. Внимателно. Внимателно си тегам нагоре. Не му доставя удоволствието да падна. О, мага! Fuck you, gast. Окей, сега си слагам един... Не ме фаниш. Това сега си слагам един... Ама не... Как беше, в... Зелено. Да фак, какво написах? Netherstone. Ами да знам къде е. Окей, сега имам хома и си правя фермичка за Netherwart. Като стигна отново пускам като съм и да направих другата ферма за жито. Да, и посъбрах още семена, защото ми стигнах малко. Сета, пигман, който ще бъде убит след малко. Така, сега въпросът е къде направим тази ферма. Може би тук така пред и пане. Тук. Трябва да взема сосанда. Как бях остил тук некъде беше. Ето го. Ще давам покутите. Това. Мате не тук. Те ще дава изкокали. Диаманти тук ще ги сложа. И да. И вземе сосанти. Почваме да правим фермата. Тук. Мисля. Пак не е ферма. Не, тук ще направя. Бе, като направя фермата, се вършим при вас. Добре, пичове, фермата е готова. В смисъл, направих колкото да порасте. Не мисля много Netherwart, обаче ще порасте. Направих това ще е времена. Защото така малко си грозно. Тъй, че това ще е временна ферма. По-късно ще я преместя, ще видите как ще направя вътре. Ще преместя там. С това беше от мене. Харесате, абонирайте се, ако ви е харесал къпа. Очаквайте епизод 8 и чао.